постепенно след известни колебания. Оптимално място като опорен полузащитник, но проблемите, които има с контузени, след грешката, която допусна в последните минути на шампионат, беха убедително в последния кръг. Левски загуби, като гост ще действа зад Базил Дека. Димов за Нуно Пинто. Отново Исмаил Иса затваря пътя на Димов към Везелов. Той непрекъснато се прибира в защита, подпомага своите съотборници от халфовата линия в пресата, която Черно море осъществява в сериозен натиск, благодарение на Нуно Пинто, който непрекъснато се включва, и на Илян Йорданов, неговата стабилна игра по крилото. Рамос връща към Димов. Пламен Илиев. За полузащитниците на Левски. За сметка на това, Черно море ще разчита на един качествен, опитен футболист в атака, какъвто е Георги Божилов. Георги Илиев. Димов изпревари Жуал. Нуно Пинто в средата на терена. Това е една нетипична позиция за него. Стана дума за това, че за първи път започва като опорен полузащитник, откакто е в Левски. Разбира се, ще наблюдаваме с интереси голът, който отбеляза Марсиньо, е трети негов от началото на сезона и той става втория най-резултатен футболист на Левски тази година, заедно с Симеон Райков. Двамата имат по 3 гола. Базил Де Карвалио е далеч напред в тази голмайсторска класация с 9 гола и 3 асистенции в 11 мача. С глава. Нова изсипана топка в наказателното поле. Топката в притежание на домакините. Лошо започна този матч за Ботев Враца. Отбора на Антони Здравков по принцип разчита самичък. Андрея Танасов успя да създаде ситуация, от която неговият отбор може да извлече много. Илия Илиев ще центрира топката в наказателното поле на Владислав Романов. Отново беше изостанал Милдер и само грешките му. Ъглов удар за гостите. Отново Димов скочи най-високо. Клуб и е нормално да знае противодействието срещу силните страни на Левски. Центриране в наказателното поле на домакините. Димов пресича този пас и сам започва контратаки с превари Андрея Танасов. Мюдер. Димов за Старокин. 1 минута до работоспособност. Не се разбраха Романов и Игнасио Лопес Варел, иначе не беше много добре. И ако играе по този начин, убеден съм, че няма да бъде един от 4-те отбора, които ще поемат към Б група след края на сезона. Гаджев с Монтана. Матчът ще се играе в Монтана. В последния кръг Ботев Враца приемат Черно море. За топката е Гаджев. Хубаво подаване към Димов. ...189 см е висок Даниел Димов. Добра цел е за подобни центри.